Добър ден, скъпи гости! Айде. Айде, брат, давай. Треволята така. Очаква ни едно приятно и лекичко спускане. Защото сме жадняли за вода и трябва да стигнем до реката. Караме леко, внимателно. Като може би последно. И подвеждащите шишятки. Какво става? Гъба? Смъкна седалката. Гъба ли виде? Той и аз си я смъкна малко седалката. Не малко, защото... Да. Ще да предия. Доста по-добре. Влизаме в следващия участък, доста живописен. Седено е с шишарки и вички, които доста подвеждат. Леко клони и шипка. Тук караме в средата. Леко минаваме през канала. Лек скок. Една шипка. Взехме я на абордаж. Още една шипка. Сега ще изчакаме Мето да мине отпред леко. Мина доста технично през виража, някакъв камък малко качих тук през колелото. Почва каменистата част. Леко шишарки има. Внимателно минаваме. Трасето е доста приятно. Засилваме. Мето минава пред мене. Оставам го малко да тръпне напред, за да имам по-добра видимост, защото все пак трасето се променя всеки ден. Леко скокче. Клон. Почва другия леко техничен и стръмен участък. Мето явно му занесе. Мъчета справа да ме види просто. Трябва да си мисля, че му е занесло. Пуска леко на шус.